Здравейте! Днес е времето ще остане предимно облачно и на много места ще превали дъжд. В планинските райони дъждът ще се примесва с сняг. Почти без валежи ще бъде в югозападната част от страната. В източна България ще духа до умерен вятър, максималните температури ще са между 4 и 9 градуса. На планините ще бъде облачно, ще духа умерен, побилата и силен вятър от юг-югоизток. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около минус 1 градус. Слаби валежи от дъжд ще има на места в източните райони на Великобритания, в Южна Полша и Австрия. В Испания, Североизточна Германия, Западна Полша и Дания валежите ще са от дъжд, примесен с сняг. Валежи от сняг ще има и в Северозападните Балкани, а в останалата част на полуострова валежите ще са от дъжд, по-значителни в Южна Гърция. У нас утре валежите ще продължат, в повечето места ще вали дъжд, но с застудяването в Северна България високите полета на западна дъждът ще преминава в сняг. В събота температурите още ще се понижат и в по-голямата част от страната ще превалява сняг. В неделя в повечето райони валежите ще спрат, ще остане обаче студено и ветровито. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!